Колеги, колеги, моля през столовете да не се подвика от залата. Много ви моля, дайте малко по... Уважаеми господин председател, аз няма да правя изявление по декларацията, просто искам процедура по начина на водене, лично обяснение, за да обясня на залата, че тук се изрекоха лъжи, които засягат лично мене, като народен представител от 27-ми многомандатен район Стара Загора и като последователен защитник на комплекса Мини Марица Исток, от както съм народен представител. Всичките ми изявления са били в тази посока в Народно събрание и всичките ми гласувания. Това, че... Моля ви, ще ви дам думата да си кажете от трибуната. Много това, че някой излиза от трибуната и обяснява, че аз съм бил поканен на някаква среща, не отговаря на истината и аз съм длъжен да го кажа на всички, които чуха това, че аз съм поканен, а пък не съм. Така че аз защо да не мога да коментирам за това, че някой е казал, че съм поканен на нещо, а пък аз не съм. Така че, господин председател, когато подвиках от това, това беше точно за това, че никой не беше поканен. Възраждане се опитва да обсебят една тема, която е регионална тема, дори е национална тема и няма как тя да се приватизира от една партия. Това е положението. Колеги, по-тихо. За последен и за първи път давам да си кажете няколко думи. След декларация няма да има никакви изказвания по никакъв повод. Приема се една декларация и приключва. Това е прецедент, защото подвиквате през зала. Имат правото и те да отговорят. Заповядайте. Господин председател, от тук нататък, тъй като се нарушава правилника, е бившия министър от четворната коалиция на Кирил Петков, Корнелия Нинова, Слави Трифонов, Христо Иванов. Напълно го разбирам, че на неговата преклонна възраст няма техническа възможност да си преглежда имейлите. Но много хубаво ще бъде поне един бивш министър да има елементарна технологична грамотност, защото друга няма, но да си види имейла, да си види поканата, защото бяха поканени не само на БСП представителите, които гласуваха въздържал се и искат да закрият тецовете, защото въздържал се означава закриване на тецовете и БСП работи за това. Заедно гласувахте с ГЕРБ въздържал се. Другите гласуваха против директно нашето предложение за запазване. Но хубаво е да си четете имейлите, защото освен на тефтерче да си пишете, в 21 век има и други технологии. Поканен сте, затова не дейте да лъжете. А от тук нататък всяка ваша декларация, която четете, ще бъде анализирана директно от 27 депутати с процедура за начина на водене, защото вие сте нагли. Много ви моля за тишина. Нека да се успокоиме. В крайна сметка, тук сме призвани да взимаме решения в интерес на страната и бъдещето на страната. И никога БСП не си е позволявала да рекламира толкова своите партийни срещи, защото при нас това е просто ежедневие. Сега разбрахме, че е имал партийна среща някъде в Раднево. Кой бил поканен, може би дадете списъка, за да разберете, че в крайна сметка, едва ли не, тук една нова политическа сила открива неща, които ние, партиите, които имаме такъв голям опит, го правиме от години. Директно на въпроса. Годината е 2020, нито промяната е имало, нито възраждане ги е имало. 2020 година тук в българският парламент се взима решение. Решение, което до ден днешен не е отменено. Никое друго решение, освен на българския парламент, не може да бъде по-високо от него и не може да го, как да кажа, да го отмени, ако няма волята на народните представители. Благодарение на народните представители от Българската социалистическа партия, Таско Ерменков, Желю Бойчев, Виолета Желева и Атанас Костадинов, към министъра на енергетиката Минушка Петкова относно политиката на Министерство на енергетиката по отношение на бъдещето на въглищните топлоелектрически централи в България. Моля колегите да записват. Народното събрание на основание член 90, алинея 2 от Конституцията на Република България и член 105, алинея 1 от Правилника за организация и дейността на Народното събрание реши: Първо, задължава Министерски съвет
чрез министъра на енергетиката в срок до 29 февруари 2020 година да приеме всички необходими мерки за нормалното функциониране на ТЕЦ „Марица изток 2“ ЕАД, в това число чрез увеличаване на капитала на дружеството от страна на Българския енергиен холдинг с цел гарантиране на енергийната сигурност на страната като елемент от националната сигурност. Запетайка, слушайте внимателно. Независимо от становището на Европейската комисия по този въпрос. Решението продължава. Точка 2. Задължава Министерски съвет да предприеме всички необходими мерки за недопускане в дългосрочен план прекратяване на функционирането и или ограничаването на производствения капацитет на въглечните топлоелектрически централи от групата на БЕХ. И пак продължаваме. Точка 3. Възлага на Министерски съвет да предприеме действия за присъединяване на Република България към платформата въглищни региони в преход, забележете, без поемане на ангажименти за закриване на въглищните централи. Решението е прието. От 44-то Народно събрание на 31 януари 2020 година и е подпечатано с официалния печат на Народното събрание. За да преведа на енергичните колеги, които откриват топлата вода, българският парламент вече е взел подобно решение и няма сила, която да го накара това решение да бъде отменено благодарение на БСП, благодарение на колегите от ГЕРБ, защото те също го подкрепиха и това трябва да е ясно. Така че от тук нататъка тези новоизлюпени партии, които смятат, че могат да подложат на риск въглищната система, на риск функционирането на българският енергиен холдинг, просто манипулират хората. Българските миньори, българските граждани, българските потребители трябва да бъдат спокойни, защото това решение е в сила, това решение е взето в 44-тия парламент и никой до сега не го е отменил. Това е истината, а вие продължавайте да спекулирате, продължавайте да лъжите хората, но ние от БСП сме казали едно. Важното е хората да бъдат спокойни, миньорите да имат работа, да произвеждаме електричество на достъпни цени и винаги сме се водили от тази политика и ето го самият резултат. Предлагам това да се раздаде и на българските журналисти и веднъж завинаги по тази тема да приключим. Благодаря ви. Така, изключително вълнуващо е, изключително вълнуващо е това. Това червеното, не? Колеги, заради безредица в залата 15 минути почивка. 15 минути почивка заради безредици в залата.